Точно това нещо вече 15 години го събират комшиите и те в момента не живеят тук, а само го събират като, и използват като сметище. Това сметище е на няма колко, няма метър от къщата, от 3 метра, където живее. Постоянно падат. То се вижда, така ако духне един вятър, те всичките работи падат долу. И аз трябва да ги изнася вънка на пътя и оттам вече кой се събира и той как пап ги качва обратно. Значи законен механизъм трябва да стане, като стане някой беля, някой пожар и тогава законен механизъм ще стане. Тук не намериха ли снаряд, стар снаряд? Да, тук намериха снаряд, който полицията се хвана така да има ли основание да правят този обиск и това изчистване. Обаче аз искам да кажа тук при телевизията с цялата си отговорност, че в тая къща, понеже баща му работеше в ВМЗ, и знам точно където има части от снаряди, от бойноприпаси и механизми и части за военното производство. Гарантирам, отговарям пред закона, че това нещо го има в тая къща. А откъде знаете, че има такива части от снаряди? Факта, че един вече беше намерен, заради което, доколкото знаем, 20 самосвала с Бокуц бяха. Да, да. Той работеше в завода, точно където правиха тези работи, взривателите. И той ги мъчеше постоянно. Аз сега съм бил преди 20 години, той ги събираше в едни кофи. И сега в момента, ако се направи един тараж, всичко това се изчисти, ще навидите такива неща, които ще ви са стане лошо. Тук живеят във всяка къща, има барим по едно-две деца. И които постоянно си играят, постоянно минават. И мисля, че работа е много трагична. Нощно време минава през моя двор, през оградата и ги качва през нощта. Само нощно време работи. Само нощно време. Първото най-важно нещо, което е за, както за моето дете, така и за всички деца, и за всички нас, е здравето и безопасността. Това е на първо място. Той минава всеки ден от тук, кара колело с приятели, с деца, както и ние минаваме с коли, пеш и така нататък. Просто най-важното нещо е органите, институциите да се вземат в ръце, защото както е супер важно за здравето ни, така и за безопасността. Какво може да му се случи? От какво се притеснявате? Може да падне нещо, може да го удари, може да се случи най-лошото, не го пожелавам на абсолютно никой. Може да си щупа крака. Абсолютно, да. Физически да се нарани, дори и чисто от към екологична гледна точка. А може ли да се зарази? Могат ли да тръгнат зарази? Абсолютно. Могат да тръгнат всякакви епидемии, не само за нас като комшие и за нашите деца като комшие, също така и целият град може да се зарази, може да тръгне навсякъде. Това е абсурдно. От екологична гледна точка това нещо застрашава живота на, мога да кажа, че здравето най-вече на хората, живеещи в улицата, в която живея и аз. И причисленията ни са, че имаме малки деца, аз имам внуци, които може да се каже, че ги пускам само пред входната врата и в района на улицата се притеснявам да ги пусна. Защо? Защо? Защото толкова вече са натрупани тези буклуци, че има опасност да паднат, да направят някоя поразия на дете. Дори аз всяка сутрин водя малкия на градина и обратно пътя ми е от тука, но винаги минавам по отсрещната страна, понеже се притеснявам от това нещо. Собствениците на къщата е работил в ВМЗ, в такъв цех, в който са се изработвали тези материали и се предполага, че просто се предполага, че може да има и нещо такова. Те роват в контейнерите и където е възможно. Аз лично съм ги виждала в 10:30 вечерта. Те ровят тук до младежкия дом в контейнерите. Другото нещо, което ми притеснява силно, е това, че идва лято. Значи тук завалили един дъжд и после грейни слънце се разнася миризма в някакъв обхват. Тук не знам другите комшии дали усещат. А миризмата е предпоставка за... Миризмата естествено, че е предпоставка за някакви зарази. Плъхови, мишки, плъхови грамадни. Тук обикалят улицата. Нашите домове също са застрашени и от това нещо.
Белки сме виждали как през нощта, аз лично съм виждала белка как влиза в, от тук тръгва и влиза в вратата на съседни комши.